Представи си, че си намерил работа в Берлин и се чудиш какво трябва да съдържа трудовият ти договор. Ето какво е важно да знаеш. Договорът трябва да съдържа имената на двете страни, работодател и служител, дата на сключване на договора, дали заетостта е срочна или безсрочна, работно време, размер на заплатата в бруто, платен отпуск минимум 20 дни при 5-дневна работна седмица, срокове за прекратяване на трудовия договор, както и пробен период, който трябва да бъде максимум 6 месеца. Добре е да знаете, че в Германия трудовите договори могат да бъдат сключени и устно. Но устните споразумения са трудни за прилагане и доказване в съда. Затова винаги изисквайте писмен трудов договор. Запомнете, ако нещо ви се струва неясно или не сте сигурни, не подписвайте. В този случай потърсете помощ при консултативен център или синдикат. Линкове към консултативни центрове може да намериш в коментар. Сподели това видео, ако смяташ, че е важно, и коментирай какво липсва в твоя трудов договор.